Здравейте, хора! Днеска ще правя отново клип, защото моят приятел Дани иска да правя клип. Така. Да. Той сега тук ще ми сподели екрана да гледам на Майнкрафт. Да, той пак пише, както винаги. Той е писачна машина. Тук сестра ми ма дразни, както винаги. Не е вярно. Да. И му гледайте клиповете, те са много популярни. Постоянно ги гледайте всеки ден през годината. Много популярни. Колкото да има 4 сабскрайбъра. И 0 гледания. Не ще гласа. 80 и 100 гледания. Не зареди спокойно. Пази си гласчето. Той ми пише гласче. Но го гледайте клиповете всеки ден през март, юни, септември, всякакви годишнини и ги гледайте вие всичките, без да ви пука дали не е предимно. И сестра ми тук би трябвало да млъкне. Млъкни. Млъкни бе, котко! Вземи шаумата. Аз се къпя с шаума спорт. За мъже. Да подчертая. Защото някой ще се сети в коментарите да пише за жени ли? И аз ще се фана за главата и ще ви викам. Не. Какво чакам аз? Че забравих. Като котка. Да. И отново повтарям, в тази събота няма да снимам и затова правя два клипа. Защото аз ще ходя на екскурзия до Копривщица. Затова в събота няма да правя никакъв клип, може и да направя някакъв, не се знае. Ама за това ще си направя един клип в резерва, ако не ми се прави нищо. Да. И минаха 3 минути, точно 3 минути. И мисля това да е за този епизод късен разговор по скайп с Дани. Очаквайте още клипове. Та-да. И чао от мен, не забравяйте да се абонирате за мен. Да давате коментари, да се абонирате, да коментирате. И да се абонирате за Дани, най-важното.